Здравейте, приятели! Днес отново ви взимам на пътешествие. Времето е направо прекрасно за каране, асфалтът държи, а дестинацията е от онези места, които всеки път те карат да настръхнеш. Отиваме към язовир Жребчево и по-точно към мистичната потопена църква Свети Иван Рилски. Има нещо специално в това да хванеш пътя с мотор. Всеки, който кара, знае, тук не става въпрос просто да стигнеш от точка А до точка Б. Става въпрос за усещането за свобода, за вятъра, за мируса на природата и за това как оставаш всяко ежедневие и стрес зад гърба си в огледалата. Мотора работи перфектно, завоите се нижат един след друг, а енергията на подволкана винаги ме зарежда максимално. Потопената църква има невероятна история, останала като самотен паметник на едно потопено минало сред водите на язовира. В зависимост от сезона, понякога е изцяло във водата, понякога е на сушата. Нямам търпение да я вдигна дрона и да ви покажа магията й от птичи поглед. Ето ни тук на метри от водата. Гледката е просто уникална, а тишината тук буквално те притиска. Сега е време за най-добрата част. Гася мотора, вадя дрона и отиваме да полетим над историята. Насладете се над кадрите, а ние ще се видим отново по пътя на връщане. Така, прибираме се по живо по здраво и ако тези кадри от въздуха и разходката са ви харесали, моля да сложите един лайк и да драснете един коментар, коя да е следващата локация, където да отида да попръмча и да вдигна дрона. Айде, чао и карайте умната, пазете се по пътищата.